Мъжки фантазии, мъжки фантазии. Всичко ли се управлява от мъжки фантазии? На пиедестал или на колене, всичко е мъжка фантазия. Ти си жена с мъж вътре в себе си, който наблюдава жена. Ти си свой собствен воайор. Неоспоримо е, че пластичната хирургия е помогнала на много хора да се почувстват по-добре в кожата си, поправяйки свои несигурности, които са ги афектирали психически. Има пластични операции, които подобряват дори физическото здраве на човек, дали ще е за зрение, дишане, движение. Няма нужда да отричаме позитивите, защото тук не гледаме нещата черно-бяло, а отразяваме нюансите. Но на каквото и мнение да сме по въпроса е факт, че в последни години наблюдаваме не само нормализацията и популяризацията на всякакъв вид пластични операции и интервенции, като въз основа на данни от Международното дружество по естетична пластична хирургия най-често извършваните такива са поставяне на ботокс и филър, липосукция, оголемяване на гърдите и ринопластика, като около 90% от всички козметични процедури в световен мащаб се извършват върху жени. Женската красота. Тя винаги е била поставена на пиедестал и това се наблюдава още от статуетките на Вилендорската Венера през палеолитната епоха преди около 23 до 25 хиляди години. Както виждаме, акцентирани са части от тялото, свързани с плодородието и раждането на деца, което кара някои изследователи да смятат, че статуетките са били символ именно на това. Подобен феномен се наблюдава и в Древен Египет, Древна Гърция и Древен Рим. Общо взето, стандартите за красота винаги са съществували, а важен техен аспект, който може да бъде проследен в историята, е болката. Красотата изисква жертви или beauty is pain. Фразата "красотата изисква жертви" се заражда във Франция през 18 век или faut souffrir pour être belle. Буквално преведено, трябва да страдаш, за да бъдеш красива. Ако искаш. Но болезнените разкрасяващи традиции датират много преди това, като започнем от епилацията, високите токчета и тесните корсети и стигнем до бразилското повдигане на дупето, фудбайндинг и така нататък. Красотата изисква жертви никога не е била просто фраза, а реалност за повечето жени. Ако някой не знае, между другото, какво представлява фудбайндинг, това е стара китайска практика, при която пръстите на краката на момичетата се чупят и стягат с бинтове, за да останат малки. Практиката съществува от повече от 1000 години, но официално забранена в началото на 20 век и днес не се практикува. Добре, че. В днешно време тенденциите се менят ежедневно. През 90-те стандарта е слабо болнаво изглеждащо тяло и светла кожа, като най-известният пример за това е Кейт Мос или така наречената Кейт. Тя несъзнателно всъщност се превръща в лицето на култ, подкрепящ хранителните разстройства, и между 1990 и 1998 разпространението на хранителни разстройства в САЩ отбелязва рязко увеличение. 20 години по-късно, през 2010 навлизат извивките, пишния ханш и малка талия, кожа с тен и тежък Instagram body grim, като това официално се превръща в BBL-ерата, лице на която е не коя да е друга, а Ким Кардашиан. Броят на операциите за повдигане на дупето се увеличава с над 800% между 2011 и 2021 година, въпреки че това е операцията с най-висок процент на смъртност. Let that sink in. А в момента пък се намираме в clean girl ерата, в която се набляга на естествената красота. Слагам кавички на естествената, защото дори да е типично минимално количество грим, тя често се постига чрез козметични процедури. Може би сте забелязали, че доста известни личности премахват или намалят имплантите в последните години. Трябва да разберем, че това не е знак на прогрес, а просто поредната смяна на тенденциите. На мода сега е така нареченият Skinny BBL, придружен от Ozempic, което, както може би повечето знаете, е лекарство предназначено за диабет тип 2. То набра популярност в последните години благодарение на свойството си да създава усещане за ситост и следователно да подпомага загубата на тегло. Общо взето всеки и баба му в момента са на Ozempic, независимо дали са имали нужда от него или не, и изглеждат доста болни. Възможно ли е в този контекст красотата да е просто крайният резултат и символ на цената, която е склонна да плати една жена, за да се впише, да бъде харесана, оценена? И ако това е така, не се ли превръща болката в истинската стойност, а не красотата? Красотата е по-скоро просто мерило за жертвоготовност. Just some food for thought, honestly. Ясен пример за това е стандарта за красота по време на викторианската епоха. Тогава целта на жената е била да изглежда сякаш умира. Да. Както знаете, тогава избухва една от най-големите епидемии в историята на човечеството, епидемията на туберкулоза или така наречената бяла чума, и тя някак си се превръща в идеал за красота. Бледата кожа, оголемените блестящи зеници, зачервените бузи и устни, и да не забравяме екстремната загуба на тегло. Хората забелязали, че болестта само подчертава женската красота.
Всъщност жените, страдащи от туберкулоза, се превърнали в музи за мнозина. За тях били изписани пиеси, книги, изрисувани картини. Тяхната безпомощност и страдание били абсолютно романтизирани. И сега проблемът по-скоро бил как останалите жени ще започнат да изглеждат така, без да се заразяват. Как може? Разбира се, че просто ще започнат да приемат арсен, който е отровен, да ползват козметика с олово и пиявици, за да източват кръвта си и да си капят капки за очи с беладона, които могат да бъдат доста токсични. Така, най-смъртоносната болест сформира стандарта за красота през викторианската епоха и много жени загубват животите си в опитите си да го достигнат. Много иронично. И както тогава, така и до днес, някои от нещата, през които жените преминават, за да изглеждат добре, се оказват изключително опасни. Но дори няма смисъл да навлизам в тази тема. Женската несигурност. Най-добрият приятел на индустриите и най-големият враг на феминизма. Първо създават несигурност, а след това ти продават и решение за справяне с нея. Вечно променящите се тенденции и женска несигурност поддържат модната и фитнес индустрия, индустрия за красота и козметика, както и тази за пластичната хирургия. И изобщо даже няма да навлизам в темата за връзката между продуктите за разкрасяване и прекалената консумация. Моят проблем е, че красотата в начинът, по който изглеждаме, вече рядко идва от израз на някаква индивидуалност. Дори напротив, индивидуалността бива строго критикувана и опитите ни всички да изглеждаме еднакво не престават. Предполагам, че намираме някаква форма на безопасност или бягство от дискомфорта, който иначе бихме изпитвали, позволявайки на хората около нас да разберат повече за същността ни от начина, по който изглеждаме. Сляпо се водим по тенденциите, не спираме да ги следим, а както обсъдихме, те пък от друга страна не спират да се менят. Следователно, ние се страхуваме, че ако изостанем, няма да бъдем приети и се страхуваме да бъдем себе си. Има предвид, виждала съм въпроси в TikTok от сорта на какви къси панталони ще носим това лято? Може би каквито искаме и каквито ни харесват. Не знам. Буквално ми се случи преди няколко месеца да кача видео в TikTok с колекцията ми от токчета и в коментарите ме изядоха за това колко са грозни, как са от миналия век. Не знам си какво. В смисъл, съжалявам, че имам по-различен стил. Няма да се повтори. И да, знам, че всеки има право на мнение, но аз когато видя някой по улицата с нещо, което на мен лично не ми харесва, не отивам за да му кажа колко е грозно, а просто си казвам, този човек има много интересен стил. I could never, но you do you. И сега искам да ви разкажа една много забавна история, в която ясно се вижда как се случва изкуственото създаване на несигурност, превръщането и в тенденция и дори в стандарт, който съществува и до ден днешен. Историята е за това как жените са започнали да се обезкосмяват масово. Връщаме се в далечната 1915 година, когато самобръсначките все още са се ползвали предимно от мъже. Нали се сещате за жилет? Ами да. Те ще са главните герои в днешната ни историка. Компанията е основана в Америка през 1901 година, като започва производство през 1903, а 2 години по-късно достига и европейския пазар, като в продължение на 12 години продава самобръсначките си само на мъжката част от населението, но един съдбовен ден, проклет да е, през 1915 компанията решава, че трябва да разгърне потенциала си и да се здобие с нови клиенти и следователно обявява първата някога правена дамска самобръсначка. Мисля, че се чете Милейди Деколете. Деколете. Би трябвало. Учила съм френски няколко години, нищо не помня. Така Жилет постепенно започват да насочват рекламите си към жените в САЩ, а през 1920 започва и по-агресивна рекламна кампания, която свързва обезкосмяването с модерност, хигиена и женственост. Тази пуста женственост. Забавното тук е, че за да проработи този план се налага да си послужат с лъжа и то никак не е малка. Искам просто да си представиш, че си жена в САЩ преди обезкосмяването да се превърне в норма за теб. Живееш си спокойно. Това са времена, в които Европа има силно влияние върху световната мода и общо взето е абсолютен трендсетър. И изведнъж разбираш, че всички европейки са започнали да се бръснат и ти си изостанала. Това е новата мода, новия тренд, новия символ на хигиена и женственост. И точно по план на Жилет ти ще изтичаш до магазина, ще си купиш една Милейди Деколете, ще изтичаш обратно в къщи и ще избръснеш абсолютно всеки един косъм по тялото си, обричайки ни на вечно страдание.
Много благодарим. Но това, което няма да знаеш, е, че жените в Европа изобщо нямат никаква представа за това, което се случва в САЩ. И грам не се бръснат, но това вече няма никакво значение, защото модата се е разпространила из цяла Америка и е въпрос на време да достигне и до другите континенти. Well played, Gillette. Well played. И ето това, дами и господа, се нарича маркетингова стратегия. И въпреки това, което казвам, ето ме тук гримирана и обезкосмена. В днешно време е изключително лесно да усвоим външни убеждения и да ги приемем за свои собствени. Този процес има и име, нарича се интернализация. Дори не е необходимо някой да дойде и директно да ти каже нещо, за да го повярваш. Ти всъщност имаш очи. Виждаш как няма известни личности, които да приличат на теб. Виждаш как хората, които се харесват най-много в медийното пространство, изглеждат по един специфичен начин. Не мога да преброя колко пъти ми се е случвало просто да чуя за нечия чужда несигурност, за която дори никога не съм си помисляла, че е възможно да съществува, и да реша, че трябва да съм несигурна за също нещо върху себе си. Дебелите глезени, например. Дори нямам дебели глезени. Не, между другото, това искам да го обсъдя. Не знам дали някой друг си спомня, но имаше един епизод на Еуфория, един от първите, може би, в който Нейт казваше, че едно от нещата, които най-много не харесва върху една жена, са дебелите глезени. Поради някаква причина от тогава реших, че имам дебели глезени. И дори наскоро, чистейки си галерията, намерих снимка на глезена ми от този период. Не знам какво съм правила с тази снимка. Може би съм я сравнявала с други глезени, опитвайки се да разбера дали глезените ми са дебели. Но ето за това ви говоря. Това буквално е било какво нещо, като 2019. Аз тогава съм била на 14 хора. Защо съм мислила за дебелите си глезени толкова много? Това не е нормално. Искам да обсъдим и нещо друго. Pretty Privilege и къде е женската стойност? Къде се намира тя? Цялостно, аз не харесвам идеята, че стойността ни се намира отвън, а не вътре в нас. А тази идея доста устремено се поддържа от общества като Red Pill, Black Pill, The Manosphere и бла-бла-бла-бла. Нали, знаете това изказване, което е нещо от сорта на жените се раждат с стойността си, мъжете я придобиват. Тоест, че стойността на жената се намира във външния вид, а мъжа трябва да е богат. Някаква глупост от този сорт. Само аз ли съм, или по този начин сякаш приемаме, че женската стойност е изцяло вързана с това как изглеждаме, а всъщност няма никакво значение какви хора сме. Само аз ли съм? Така не се ли получава, че се чувстваме неспособни да обикнем себе си, ако не изглеждаме добре, нали? Добре, защото това е нещо супер субективно, но добре по стандартите за красота, независимо всъщност какви хора сме. Тоест, няма значение ти колко си добра, колко си отзивчива, колко си интелигентна, колко си успешна, колко си забавна. Не! Ти не изглеждаш добре. Къде си тръгнала? А понякога пък се случва, фокусирайки се прекалено много върху визията си, да пропуснем това да изградим тези качества. And it is that serious. Сякаш приемаме, че от нас не се изисква нищо повече, освен това да бъдем красиви. А това според мен е един ужасен патриархален капан, който често ни принизява до просто една плът и ни държи достатъчно заети, за да нямаме време да се занимаваме с други неща. Разбирате ли какво се опитвам да кажа? И също така да даваме всичките си пари за козметика, например. Нали, това са време и средства, които могат да бъдат вложени в нещо много по-стойностно. Съжалявам, че ще го кажа, но наистина визията не е нещо супер стойностно. И искам да уточня, че това в никакъв случай не е критика към когото и да било и не бива да бъде възприемано по този начин, защото както виждаме, аз съм в същият капан, ако приемем, че така можем да го наречем. По-скоро е зов за това да се замисляме дали всяко наше решение е изцяло наше, защото фактът, че имаме избор не означава автоматично, че този избор не е повлиян от нещо външно. If you know what I mean. Нашата мания по повърхностното често ни разсейва от реалността. Често се случва дори когато става въпрос за морал, съзнателно или несъзнателно да намесваме нашите измислени, подчертавам измислени, не са базирани в факт, стандарти за красота. Цитирам. Ако убиеш хлебарка, си герой. Ако убиеш пеперуда, си злодей. Моралът има естетически критерии. Фридрих Ницше. Но, освен че има значение дали този, който си убил е хлебарка или пеперуда, има значение кое от двете си и ти самият. И този феномен си има име в съвременната поп-култура. Pretty Privilege. Привилегията на това да бъдеш красив. Предполагам, така се превеждам. Хората смятат, че на пеперудите често им се разминава. Или дори получават това, което искат в живота, просто заради това, че са пеперуди. За огромно съжаление, може би отчасти вярно. Определено има доказателства за това, като проучвания показват, че жените, носещи грим на интервю, имат по-голям шанс да получат позицията, отколкото тези, които не носят. Хей,
Но дали тази привилегия по-късно не се превръща във въпроси от сорта на: мислиш ли, че визията ти помогна да получиш тази позиция? Със сигурност не са били способностите ти. Или пък заповеди като: на бизнес срещата просто стой и се усмихвай. Не дей да казваш нищо. Извинявай! Поставянето на такава важност върху женската красота със сигурност в един момент може да бъде използвано като инструмент за контрол. Затова смятам, че осъзнаването, че може да бъде както оръжие в нашите ръце, така и такова насочено срещу нас самите, е ключово. Въпросът е кога облагодетелства нас повече, отколкото някого друго. И сега стигаме до старостта. Болката е цената на красотата, а времето – нейният най-голям враг. Много мъдро. Проблемът с всичко това е, че каквото и да постигнем, то никога няма да бъде перманентно или достатъчно. Винаги ще има още нещо, което трябва да се скрие, още нещо, което трябва да се поправи, още нещо, което трябва да се запази такова, каквото е било. Поядисваме побелелите си коси, опъваме сбръчканата кожа, повдигаме увисналите части от тялото си, използваме хиляди продукти, обещаващи вечна младост. Сякаш това нещо съществува. Започваме от тинейджърки, дори в днешно време от деца. В това общество старостта вече не е привилегия. Тя е една огромна пречка, която трябва да бъде избегната на всяка цена. Но дори да опънеш лицето си, ръцете ти все още ще са сбръчкани, а ти все още ще си на 50 години. И тук държа да вмъкна един филм, въпреки смесените отзиви, а именно The Substance или Субстанцията, накратко и без спойлери. Филма е за една възрастна жена Елизабет, която използва вещество, създаващо нейна по-млада и по-добра версия Сю. Двете съществуват като си разделят времето и трябва стриктно да спазват определен режим, за да поддържат баланса помежду си. Окей? Бягството от старостта, неизбежната болка, съпътстваща красотата, която коментирахме, и хиперфиксацията върху тези две неща са доведени до крайност тук, затова смятам, че е перфектен пример по темата. Във филма Елизабет получава всичко, което обществото й казва, че тя трябва да иска. Именно младост, красота, внимание. Но в замяна губи най-важното – способността си да го живее като свое собствено. Когато вместо нея се появява Сю, тя е неспособна да изпита удоволствие от преживяванията й, защото Сю не съществува за да живее, а за да бъде гледана. Елизабет е неспособна на щастие в собствената си кожа, защото не се харесва, но е неспособна на щастие в кожата на Сю, защото тогава не съществува за себе си. Така двете започват да се мразят една с друга, защото Сю е всичко, което Елизабет иска да бъде, а пък Елизабет е всичко, в което се страхува да не се превърне Сю. Но всъщност двете са различни версии на една и съща жена и омразата помежду им ни показва единствено себеомразата на Елизабет. Прави впечатление и отношението на мъжете спрямо двете дами. Елизабет е възрастна и изчерпана, вече няма какво да спечелят от нея младостта и се изпарила с нея и красотата и затова отношението към нея е грубо и безразлично. От друга страна имаме Сю и дори да можем да кажем, че държането към нея е една идея по-добро, това се дължи изцяло на визията и следователно мъжете нямат уважение към нито една от двете. Може да се каже, че това, на което сме свидетели във филма, е самообективизацията на Елизабет под формата на Сю. Тя свежда себе си до просто едно секси тяло и красиво лице, ръководейки се изцяло от мъжката фантазия за това какво трябва да бъде една жена. И хайде сега да го кажем всички заедно. The male gaze. Някъде прочетох, че филмът е вдъхновен от портретът на Дориан Грей, като Елизабет е гниещият портрет. Insane work, by the way. И всъщност Маргарет Атвуд има много подходящ цитат по темата, с който започнахме днешното видео. Сега ще ви го дочета. Мъжки фантазии, мъжки фантазии. Всичко ли се управлява от мъжки фантазии? На пиедестал или на колене? Всичко е мъжка фантазия. Че си достатъчно силна, за да понесеш това, което ти поднасят, или пък си твърде слаба, за да направиш нещо по въпроса. Дори да се преструваш, че не обслужваш мъжките фантазии, пак е мъжка фантазия. Да се правиш, че си невидима, да се правиш, че имаш собствен живот, че можеш да измиеш краката си и да срешиш косата си, без да съзнаваш вечния наблюдател, който наднича през ключалката. Наднича през ключалката в собствената ти глава. Ако не и другаде. Ти си жена с мъж вътре в себе си, който наблюдава жена. Ти си свой собствен воайор. Как ви кара да се чувствате този цитат? И взимайки в предвид всичко казано до момента, в главата ми възниква въпросът. Наистина ли изборите, които правим, са наши собствени? Парадоксът на избора. Тук вече нещата започват да стават много философски. Сега е момента да напуснете. Ако това не е вашето нещо, предупреждавам. Илюзията е не само, че изборът е наш собствен, а и че има такъв.
Хората са ценители и търсачи на красотата по природа и това е неоспорим факт, който се дължи на еволюцията и подпомага нашето оцеляване. Но дори търсенето на красотата в света да е вродено за нас, повечето стандарти за красота са социално конструирани. Доказателство за това е промяната в тях на всеки 20 години, 10 дори. Аз мисля, че това е достатъчно доказателство, защото ако имаш един универсален модел за красота, то той тогава нямаше да се променя постоянно. И именно този социален аспект на красотата е в основата на идеята, че изборът да се впишеш в стандартите по някакъв начин често не е твой личен. Някой друг диктува какво се счита за приемливо и какво не се, какво се харесва и следователно дали ти харесваш себе си. Тук дори можем да спрем да обсъждаме външния вид, а по-скоро старанието на хората да се вписват, което е пряко свързано с темата. Замислете се. Ние сме устроени да бъдем социални същества и през по-голямата част от човешката история принадлежността към група е била ключова за оцеляването ни. Следователно, това означава, че въпреки че човек може да се чувства сякаш прави свой личен избор, в повечето случаи той е повлиян от външни фактори и дълбоко в нас целта е да се впишем. Това, разбира се, е несъзнателен процес в повечето случаи, така че предполагам много хора ще го отрекат и това е окей. Ние просто размишляваме в момента, но за това можем да кажем, че изборът в този контекст е почти несъществуващ. Много философско. Казах ви, предупредих ви да напуснете видеото. И все пак, дори осъзнавайки всичко това, в днешно време е напълно невъзможно за индивида да не обръща внимание на повърхностни неща, като външния вид. И аз виня социалните мрежи. Мама беше права. It is that damn phone. Вече си полегнах, но искам да кажа, че в исторически план хората рядко са виждали собствените си лица, камо ли пък стотици перфектни такива на екраните си, постигнати с грим, операции и филтри. И хората сме еволюирали достатъчно, за да имаме различни черти на лицето. И това е направило всеки от нас уникален и лесно разпознаваем. Това е била целта, а не да се сравняваме и оценяваме непрестанно и в последствие да се стараем да изглеждаме еднакво. Лошото е, че в последни години наблюдаваме тази тенденция и при децата. Те ползват козметика за възрастни, гримират се и предполагам повечето от нас си спомнят този Sephora Kids тренд, който кога беше около 2023 примерно. Тогава деца на възраст между 8 и 12, да кажем, влизаха в Sephora и си купуваха скъпа козметика, която често беше предназначена за зряла кожа също така, а после снимаха такива Get Ready With Me, сладки малки видеа, докато я ползват и се гримират. Това може да изглежда безобидно на пръв поглед, защото какъв пък е проблемът с това децата да експериментират с грим и да се забавляват. И проблемът не е с това, че се забавляват, разбира се. Истината е, че те все по-рано започват да изпитват несигурности и да интернализират това, което виждат в социалните мрежи и около себе си. И в последствие това прераства в дълбоки комплекси още в тинейджърска възраст, а пък какво остава за зряла възраст. Не знам какъв точно е изходът от това и дали изобщо има нужда от такъв, но за финал бих искала да ви прочета коментар на едно момиче под видео по подобна тема, който ме накара да се замисля. Дъщеря на майка, която си е направила операция на носа и се е родила с естествения и нос. Трудно е да повярвам, че съм красива, когато тя казва, че съм. Тя казва, че съжалява за операцията и не иска и аз да си правя. Често си мисля да си направя ринопластика, но също така не искам бъдещата ми дъщеря да се чувства така, както аз, ако се роди с нашия нос. Реших да включа този коментар, за да подчертая до колко голяма степен зависи от нас самите да прекратим този цикъл. От нас зависи почти изцяло дали ще го продължим или ще го прекъснем. И това ми дава надежда. Благодаря, че отделихте от времето си, за да гледате това видео. Може да коментирате отдолу с вашето мнение. Бих приела и критика, разбира се. Надявам се да не съм засегнала никой с това, което съм казала. Бай-бай!